не само за мен беше изключително странно, че ние трябваше да гласуваме декларации дали правителството на Република България трябва да изпълнява Конституцията или не трябва да изпълнява. Това въобще не трябваше да бъде обсъждано. До сега не беше забелязано, че в мотивите на правителството пише, цитирам, благоразумната логика предполага в настоящата реалност да не се внасят в парламента основните бюджетни закони за 2023 година. Служебният кабинет решил, че някаква благоразумна логика е над Конституцията на Република България и се изправяме пред прецедент. Ако ние не бяхме гласували тази декларация да обсъждаме, значи, че правителството получава индулгенция от Народното събрание, че това и всяко друго правителство един ден може да не изпълнява Конституцията и законите, тъй като след това ще кара парламента да приема някакви декларации. Следователно, първият въпрос е, абсурдно е, което и да било правителство да не изпълнява Конституцията на страната си. На практика, мисля, няма да сбъркам, че вероятно в историята това е първото правителство, аре да не излизаме от Европейския съюз, което отказва да внесе бюджет в страната си. Министерски съвет до такава степен се е самозабравил, че премиера и финансовия министър не са тук, въпреки поканата от Народното събрание, защото били в срещи и имали по-важни задачи. Явно до такава степен Министерски съвет се е самозабравил, че смятат, че това държавата да има стабилен бюджет е пожелателно. Процедурата ми е следната. Преди малко министър-председателя на Република България пак е направил някакъв опит да получава Българското народно събрание, да казва, че ние трябва да спазваме Конституцията и законите на страната, да ни припомня клетвата, която сме дали. Ами да му кажем, уважаеми колеги, че той трябва да спази Конституцията и да внесе в Народното събрание бюджет, а не да удължава стария, защото неговите министри искат, например, повече пари за гранична полиция и като искат за бронежилетки и уреди за нощно виждане, да осигурят тези пари, като вкарат адекватен бюджет за нуждите на собствените си министри. Господин Донев трябва да дойде тук, за да присъства на дебата, да взима отношение по него и да слуша народните представители, да слуша Народното събрание, защото той изразява волята на българските граждани, а не служебния премиер, който е назначен от една друга институция. Първо бих искал да заявя, че ние от Движението за права и свободи тази декларация няма да я подкрепим. И ще се опитам да се аргументирам. Твърденията, че държавата се оставя на автопилоти без бюджет, според нас не са верни, защото вчера приехме закон на първо четене за удължаване на действието на държавния бюджет за 2022 година, да продължава действието и в 2023 година. Между първо и второ четене, при запазване на финансовата рамка на държавния бюджет за 2022 година, вътре в бюджета могат да се правят, господин Ченчев, различни размествания, за да може да се осигурят различни разходи, но в рамките на тези приходи. И когато говорим за разходи, трябва да обърнем едно сериозно внимание и на приходната част. Обръщам особено внимание на приходите, защото всички тук в тази зала съм убеден, че сме за още по-високи разходи в бюджета. Примерно, всички ние сме за още по-високи пенсии, за още по-високи заплати. Дори онова, което в публичното пространство твърдите, ние, на нас ни се иска два пъти, три пъти повече да са пенсиите, три пъти повече да са заплатите и минималната заплата. Но затова обръщаме внимание за приходите. Защото когато говорим за приходите, ние трябва да кажем откъде ще дойдат.
за да ги правим тези разходи. Господин Карадая, няма да се съглася с част от вашите твърдения. На първо място, не съм съгласен, че с този закон за удължаване, аз вече го из моето предходно изказване го засегнах тази тема, ние можем да правим преразпределение на разходи или на приходи. Защото това ще представлява всъщност един законопроект за изменение и допълнение на държавния бюджет, какъвто той не е в момента. Практиката на Конституционния съд е ясна. Аз съм убеден, че ние не можем между първо и второ четене да превърнем закона за удължаване в законопроект за изменение и допълнение на държавния бюджет. По време на дебатите за закона за удължаване на, държа да отбележа, някои разпоредби от закона за бюджета 2022 година, а не закон за удължаване на бюджета 2022 година, на някои разпоредби вчера, стана ясно, че единствената причина служебният кабинет да не иска да внесе бюджет за 2023 година е защото ще се разкрият лъжите, които и господин Карадая преди малко разказваше. Дълга по времето на управлението на Продължаваме промяната падна с 2 милиарда лева. Ние заварихме дълг от 33 милиарда лева. Върнахме дълг, който беше зет по времето на правителството на ГЕРБ от 3 милиарда лева. Събрахме повече данъци, отколкото имаше разходи, което даде 1 милиард лева и половина излишък, който ние оставихме в хазната, и дълг на българската държава с 2 милиарда лева по-нисък. Дълга, който служебният кабинет изтегли, седи в БНБ. Една стотинка от този дълг не е използвана. Ако погледнете резервите на Министерството на финансите, фискалния резерв в БНБ, той в момента е над 13 милиарда лева. Целият дълг, който беше изтеглен, седи на сметка в БНБ. Ние ако в момента просто удължиме актуализирания бюджет, знайки с абсолютна сигурност подценяваме приходите с минимум 5 милиарда, а в очакваната инфлация и растеж на икономиката, колкото и да са консервативни, ще добавят до тази цифра. Допълнително на тези сметки, ние разбираме, че ако продължиме бюджета, не увеличиме пенсиите, не увеличиме минималната работна заплата, това, което ще се случи е, че на края на до година ще имаме минимум разлика от бюджетната прогноза с 5 милиарда. И най-вероятно ще бъде повече, ще бъде около 10. Това означава, че вместо ние да актуализираме пенсиите и минималната работна заплата, ние ще имаме един излишък по подобие на годините, когато господин Борисов управляваше, който ще бъде раздаван на фирмите по начин, по който беше раздаван в миналото, през Министерски съвет. Господин Василев, аз нямаше да се изказвам, обаче тая наглост ми дойде малко в повече. Точно вие да говорите за бюджет, който на всеки 3 месеца правихте бюджет през тая година. Бюджет на 3 месеца за пръв път от 30 години видяхме про управлението на промяната. Значи толкова не можете да го направите, че както казват в Трънско, три пъти го реже и се кусо и кусо. На всеки 3 месеца правихме бюджет. И сега вие да излезете тук и да кажете, че трябва бюджет, за да може, видите ли, да вземаме по-евтини кредити, защото пък иначе нямало да ни дават пари международните пазари. Ами като казахте кредити и лихви, вие защо не изтеглихте кредит на 2%? Питам ви вече не знам колко пъти в последните няколко месеца. Още през март месец, като приехме вашия бюджет, първия, имахте си бюджет, всичко имахте. Не изтеглихте март или април месец на 2% кредит, както направиха Хърватия, ми оставихте служебния кабинет да изтегли на 5%.